работи. Благой Макин Джеф след нулевото равенство между Славия и Берое. Макин, тези точки, които днес изгубихте, доколко може би ще се отразят на класирането и подредата на Берое в шампионата? Рано ще се коментира как ще се отразят. Ако се биеме следващите мачове, какво значение има, че днес сме загубили две точки, примерно. Според мен всяка точка е важна. Дали сме загубили или спечелили една точка, всяка точка е важна за нас и важно е на края на сезона къде сме. Доста точки сте от Лудогорец. Стопяема ли е тази разлика? Не знам, може. Мисля, че е игрово, ако гледаме, е напълно нормално. Ако не остава да се бориме, може и да направим една серия, да стопиме точки. Естествено, директните двубои имаме, мисля, че два мача с тях. Там може да се стопат точки. Надявам се да не остава да се борим. Постигнахте победа срещу Пирин в миналия кръг, сега равенство с Славия. Какво не ви достигна днес? И днес не достигна, може би, концентрация при завършващата фаза. Можеше, според мен, да създадем 2-3 по-добри положения при пак по-добра концентрация в тяхната третина. И не знам, може би и терена малко повлия. Беше доста тежък. Иво Иванов ще липсва в следващия матч. Всъщност ще липса ли Иво Иванов в следващия матч с Черно море? Той получи червен картон. Нормално. Ние сме такъв отбор, който всеки играч е важен. Не разчитаме на един футболист или на двама. Всеки играч е важен за нас и всеки липса, когато отсъсва. А какви са очакванията ти за матч с Черно море? Очакванията? Здрав матч като днес, като миналата седмица и надявам се да победим. Паднахте с ЦСКА за купата. Там какво е мнението, че малко е далече от двубоя, но все пак. Много е далече, този матч много по-чистече от тогава. Готвим се първо да печелим точки в А-група, пък за купата има време. А може ли да има някакво подценяване на първенството или на купата за сметка на едното или другото? При нас не може да допускаме подценяване, дори в контролите няма подценяване в нашия отбор. Предвид предстоящия двубой срещу Черно море и Ботев, доколко така това ви обърка плановете, това равенство днес ви обърка плановете, защото предстоят наистина два изключително тежки двубоя в Стара Загора? Не, какво значи да ни обърка плановете? Ние не сме си правили никакви планове, ние играем всеки матч за матч, не пишеме три точки за матча, че да трябва да ни обърка някакви планове. Дошли сме тук, взели сме една точка, продължаваме напред, както каза Кобрата.